अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين बाज़ लोग समझते हैं कि दीन और मज़हब उनकी आज़ादी को सल्ब करता है और उन पर पाबंदियां लगाता है, लेकिन अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है कि वमा जअला अलैकुम फिद्दीन मिन हरज। Някои хора мислят, че религията няма да не им дава свобода и ограничава свободата им, но Бог в Корана казва, че в учението на религията няма насилие на вас и целта за шарията, че да улеснява работата на човечеството и не само това, и да пази всичките проблеми и предупреждава от всичките неща. И в думите на Бога Бог обяснява, че религията на Исляма, което е дадено на вас, в това няма никакъв такъв закон, който да ви дава проблеми. Малки заповеди и всичките големи заповеди, всичките заповеди са свързани с милостта на Бога и бъркат, и мисълта на човека не е правилно и думите на Бога са правилни. Бъдейки хората на Бога, ако няма да вървим по заповедите му, тогава ще вредим себе си. Ако човек няма да даде разум, използва разума си, тогава дявол, който от първия ден е обещал себе си, че ще заблуждавам на хората и така ще им дам вреда. Той ще даде много лоши неща на човека. Ако искате да пазите от неговото нападение, тогава трябва да подчинявате заповедите на Бога. Някои неща са много малки, но с времето човек мисли, че те са малки,
резултатите им стават много лоши. Затова един вярващ никога да не мисли, че заповеда е малък. Ние в нашето време гледаме, че много хора в света са далеч от религията. Затова за греховете и за добрините те променят стъпките за тези неща. Например, в нашето време гледаме, че по името на мода и свобода, че мъжете и жените не носят хубава носия, те са голи. Те мислят, че той по-са развити тези хора, които показват не саломърдие, не спазват своето саломърдие. И наистина тези неща действат на нашите децата, момче и момичета, които живеят с тях. И гледаме, че тези неща действат. Някои момичета, когато стават големи, те пишат на мен, че в исляма, защо хиджаб е много важно, защо ние с тънки джин и ризи не излизаме без хиджаб от дома си. Защо ние не може да носим носията като европейски момичета. Най-първо трябва да помним, че ако ние ще бъдем свързани, искаме да свързим с религията, тогава ние трябва да подчиняваме учението на религията. Ако ще зовем, че ние сме мусулмани и сме вярващи, тогава трябва да подчиняваме Бог и неговия пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Трябва да подчиняваме техните заповеди. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че саломърдие е част от вярата и трябва да носим хубава носия и хиджаб, за да това пази нашата вяра. Ако в развитите държави по името на развитие и свобода те не спазват саломърдието си, това означава, че те са далеч от религията. Затова едно ахмадийско момиче, който вярва в обещания Масия алейхиссалату вассалам, тя обеща, че религията ще бъде над светските неща. Едно ахмади момче, който вярва в обещания Масия алейхиссалату вассалам, едно мъж или жена, който вярват в него, той обеща, че неговата религия ще бъде над светския живот. И това надигане на религия тогава ще стане, когато чрез религия, учението на религия ще спазва своя живот. Това е нашият, ние сме късметливи, че обещания Масия алейхиссалату вассалам всички неща ни обяснил с ясните думи. Затова не спазването на хиджаб и за не спазване на саломърдието си, той каза на едно място, че като в Европа хората казват, трябва да не да спазваме саломърдието си, това не е добре. Това свобода на жените докарва греховете в тези държави, където има такава свобода. Вижте какъв морал те имат. Ако свободата им и не спазването на саломърдието, те са по-хубави, тогава ние ще вярваме, че ние грешихме. Но това е ясно, че когато мъж и жена са млади и има свобода и няма хиджаб, тогава какви лоши отношения те ще имат. Да гледат с лошо око и да не спазват своите желания, това е един част от живота на човека. И когато не спазват хиджаба и вършат грехове,
тогава, когато има свобода, какво не ще вършат? Вижте състоянието на мъжете, че как те са такива коне, които не се страхуват от Бога и не вярват в следващия живот. Само вкуса на светските неща те служат пред тях. Най-истина, че преди да има този хиджаб, трябва да възпитавате на мъжете. Когато ще възпитавате на мъжете, и мъжете толкова сила ще има да спазват целомърдите си, тогава трябва да говорите, че дали е важно хиджаб или не. Иначе в това положение да дадем зор, че свобода и да няма хиджаб, и така е, че да хвърлим на агнета пред лъвове. Какво става с тях, да не мислят? И най-малко да мислят с разума си, че дали мъже са толкова възпитавани, че ако да жени да стават пред тях с голи стават пред тях в нашето общество, тези грехове, които ние гледаме, то казват, че всяка дума на обещания Масия алейхиссалату вассалам е истинска дума. Всяко момче, ахмади момче и момиче, мъж и жена трябва да спазват целомърдието си и да спазват, трябва да спазят себе си от греховете на обществото. А да не мислят, че защо хиджаб е важно. Защо ние тънкия джин и блауз не може да носим? Родителите, особено майките, трябва да казват от началото на детството, да казват учението на исляма и да казват греховете на обществото. Тогава нашите потомства ще върват по пътя на религията и ще бъдат спазени от лошития на обществото. Живеейки в тези държави, родители да пазват, че деца да бъдат свързани с религия и има трябва да правят джихад. Затова трябва да показва своите примери. И така едно момиче в предишни дни пише едно писмо изпрати, че аз много грамотна съм и аз ще имам много хубава работа в банка. Аз искам да питам, че ако не е позволено хиджаб там и не мога да нося сако, тогава трябва, мога ли да върша работа там? И когато ще излизам от там, ще вземам хиджаб. Тя каза, слушах, че вие казахте, че момичета на работното място могат без хиджаб да работят там. Това момиче е добро момиче, че тя пише това. Ако вие забранявате, няма да работя там. Най-първо това, ако казах, те са въпроси от много момичета, за това разказвам. Някои лекари в някакво състояние, там те не могат да носят сако или хиджаб. Когато има операция, там има друга носия, че там имат шапка и така и хубава носия има там. И освен това, лекарите могат да работят с хиджаб. Нашия лекарка, доктор Хамида, винаги гледаме, че тя носеше хиджаб. Доктор Нусрат Джахан беше, тя носеше много строга носия. Тя учи тук в Европа и всяка година за новите опити трябва да има се да учи новите неща. Идваше в Лондон, но винаги беше в хиджаб. И тя носеше по-строго хиджаб.
нито тук някой обвинява на нея, нито на работата, нито в опита и беше нещо различно. Тя вървеше, правеше много големи операции. Ако има намерение, ще има пътища да вървите по пътя на религията. И така, за онези момичета, които учат в университети, че ако някой момиче толкова в лаборатория, тя трябва да носи особено носия, тя може да носи тази носия. Може би да няма хиджаб там, също има шапка, но когато изляза там, трябва да носи това хиджаб, за който ислям заповядва. В банка не е такава работа, чрез където човек да служи на човечеството. Затова обикновените работи няма позволено да не носите хиджаб. И такава, че може тя да носи обикновената носия, трябва да помните винаги, че за селомардието трябва да носите хубаво носия. И за забулването и част от хубава носия, ако в хиджаб няма да носи така, както трябва, тогава носията, казвайки много неща, ще променете, имате промена. И така в обществото, където много има такива неща, където не спазват хората такива неща. Хората преди казват, че как онези хора, които починяват учението на своята религия, особено мусулманите, как те да отличават от религията. В Швейцария едно момиче даде жалба, че тя няма да плува, не може да плува с момчета. И училището казва, че трябва да плувам там с момчета. Трябва да позволите на мен, че аз само с момичета да плувам. Човешките права, което много казва за правата на хората, те казаха, ако ти искаш, ако може да плуваш, това не е толкова голямо нещо, за който да позволим на теб, където учението на исляма, дойде въпрос за селомардието на жените. Там всичките организации за човешките права, те също не решават правилно. В такава състояние ахмадите отпреди трябва да бъдат внимателни. И в училищата за малки деца е важно те да плуват. Момичета с хубаво носия, буркини, който се казва, те малките момичета могат да плуват. Те да имат чувство, че ние трябва да носим хубава носия. Родителите да казват на децата, че момчета и момичета трябва да плуват отделно. Трябва да опитвате така да стане. Враговете на силите, които са против исляма, те много строго искат, че религията изчезне от мусулманите. И тези хора опитват, че религията по името на свободата и по името на свободата за мисленето така да свършват те хората да не ги да им обвиняват, че ние със сила правим така. И хората да мислят, че те са милостиви към нас. Като дявол с сладките неща, думи, те нападат на религията. Но ние трябва да помним, че в нашето време
за новия живот на исляма е дадена работа на джамата на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Затова ние трябва да опитваме с всичките си усилия и ще има проблеми. Ние няма да се караме, но с добър начин ще правим това отношенията с тях. И ако едно нещо ще съгласим с тях, което е с отношението на нашето религиозно учение, това бавно на много нашите учения те ще ни забраняват. Ние трябва да се молим, че Бог да ни даде сила и възможността да ни помогне да дадем отговор на тези дяволски работи. Ако ние ще бъдем истинските, наистина ние сме истинските хора, тогава един ден ние ще имаме успех. В учението на исляма те ще победават на света. Обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно място каза, че в истината има една кураж. Лъжлив човек няма кураж. Онзи човек, който върши грехове и винаги върши грехове, той винаги има страх. Не може да има сила. Един истинския човек, само като един истинския човек показва кураж, той не може да върши така и не дава свидетелство, че той е истинския човек. Кой е онзи, на когото Бог е дава малко нещо и няма против него никой. И когато някой човек е добър, винаги има такива хора, които са против него. И така дявол не иска за добрините, затова човек трябва да върши така, че той да е добър и с Бог той да има силна връзка и да не се страхува от никого и да не дава внимание на никого, да пази от такива неща, за които той да има наказание на Бога. Но това става само с помощта на Бога. Само усилието на човека не дава никакъв резултат, докато благословието, благодат на Бога да не с него. Холикал инсану заифа, че човек е направен с слабостите и около него има много проблеми. Трябва да се молим, че Бог да даде възможността да вършим добрини и да ни помага и да ни даде, да ни благослови. И с молитвите ние ще проповядваме на света. Затова има нужда да имаме силна връзка с Бога. Ние трябва да помним, че другите религии, те не са за винаги. Те дойдоха на своето време и дадоха възпитанието на своето време и така свършиха. Затова техните религиозните книги има много промяна. И много промяна има. Но ислям е само това, което спазен. Но ислям е за винаги. Учението на Корана ще бъдат до края на света. Затова без мислейки нещо друго, трябва да опитваме да подчиняваме учението на исляма и да бъдем твърди. И на другите трябва да разказваме тези неща, че вие каквото разказвате, то е против желанието на Бога. И така ще има много голямо наказание. Ислям не е такава религия, който забранява строго на човека, но където има нужда,
И там има много меки неща в учението на исляма, както ви казах, за лекарите и има и болни хора такиви. Там няма строго хиджаб. Да пазите човешкия живот и да изкарате от проблема на някой човек, това е целта. Затова в такиви състояния има позволено човек да яде месо от мъртво животно и така има медицина, там също има лекарства, там също е позволено. Но този път, където дявол иска ние да вървим, то негово селе, че бавно да няма граници в религията. И така съвърши религията. И против това, ние Ахмади ще правим джихад. И тогава ще стане така, когато учението на исляма бъдат над всичките други неща. И ще навеждаме пред Бога. И с помощта на Бога ще има нашия успех. В времето на обещания Масия алейхиссалату вассалам няма джихад с сабията. Това е джихад за възпитанието на себе си. В тези развитите държави, онези мусулмани, които живеят особено всеки мусулманин, който всеки Ахмади мусулманин, на тях казвам, които са живеят в света, те да бъдат лоялни с държавата и да ятват за държава и да работят за развитието на държавата. Трябва да опитват да вземат големите места и когато така ще стане, тогава ще бъдат затворени устата на дяволските сили. Те ще казват, те са онези хора, които работят за доброто на държавата и не вършат против държавата нищо. Ние на тях и на властите трябва да разказваме, че ако чрез нашето учение, религиозно учение, ние забраняваме себе си от някакви неща, това не е работата на държавата или властта или съдите те да решават нещо. Така ще има неспокойствие. Местните хора и имигрантите ще бъдат разделени, на които хората са от второ или трето потомство живеят тук. Никой не дава вреда на държавата. Никой не може, всички да помагат на религията и нито лъжат с властите тогава. Ако има такава нещо, че ако те лъжат, тогава трябва да наказват, но няма право да забраняват от учението на религията. Ако така ще правите, това означава, че вие нямате интеграция в положението на държавата. Ние Ахмади трябва да помним, че това време е много лошо време. Дявол от всякакви неща напада с много сили. Агар мусулманите, особено Ахмадите мусулмани, мъже и жени, млади и всичките, ако няма да спазват религията си, тогава няма да бъдем спазени. Ние ще имаме повече наказание от Бога, че ние разбрахме истината, обещания Масия алейхиссалату вассалам разказа на нас, но ние пак не вършихме това. Затова ако ние искаме да спазим себе си, тогава с всяко ислямско учение
трябва да живеем така със сила в света, да не мислите, че тези развитите държави, тяхното развитие ще ни даде развитие и живот. И ако ще вървим с това, тогава ще имаме успех. Тези развитите държави и народи, те са до край. И сега, който е морала им, който вършат без моралните неща, те им докарват до и то те са ясни неща, не дават им сега с развитие. Те докарват наказанието на Бога и така ще има вреда на тях. В такава време, бъдейки милостиви с човечеството, ние ще ги пазим от наказанието. А не така, че ние да бъдем като тях. Ако те няма да имат възпитание, което е заради гордостта им, те са далеч от религията, тогава следващото развитие, онези народи ще вършат нещо, които ще имат морала и ще пазват религията. Затова ние особено на младите трябва да мислим за учението на Бога, за светските неща, да не вървим след светските неща. Те трябва да вървят след нас. Както за хиджаб и за носия започнах да ви казвам, искам да ви кажа. И с ужас казвам, че някои хора казват, дали ислям и ахмадит развитието хиджаб е важно. Някой казва, че това е старо учение. Ако ние ще живеем в света, то трябва да изоставим тези неща. Наузбилла. Но тези хора трябва да бъдат ясни за тях. Ако ще вървете след светските хора и ще прекарвате живота си като тях, тогава вие ще станете като тях. Молитвите ще правите само за показването или другите добрини, те ще бъдат само за показването и така вамновано това също се свърши. Затова да не мисля, че те заповедите на Бога са нищожни. Трябва да имаме страх от това. За развитието на исляма, всяко това е важно, за който Бог и неговия пророк саллаллаху алейхи ва саллям е заповядвал. За хиджаб не само за жените. Забраните на исляма не са само за жените. Те са за мъже и жени, за двама. Най-първо Бог на мъжете казва за хиджаб и за селомърдие. И каза, اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو پہلے کہا کہ غضب بصر سے کام لو. کیوں؟ اس لیے کہ ذالک ازکی لہم. кажи на вярващите да наведат очите си и да пазят селомърдието си, така ще имат чистота. Наистина, каквото те вършат, Бог знае. Бог най-първо каза на вярващите мъже, че те да навеждат очите си. Защо? Затова залика азка лахум, защото така ще имат чистота. То е важно за чистотата си. Ако няма чистота, тогава няма да имате връзка с Бога. Преди да казва на жените, Бог казва на мъжете, на всяко такова нещо, където имате лоши желания,
там спазете себе си, да гледате на жените и да имате връзки с жените, лошите филми да гледате и да правите чат на Фейсбук и на другите начини с непознатите жени, така няма да имате чистота. Затова обещание Масия алейхиссалату вассалам за това на много място той е посветен на нас. На едно място каза, че това е думите, те са думите на Бога. Той е с ясни думи каза, нашите всичките работи, думи и възпитанието, и каза, че да вървим към правия път и за морала на човека и даде на нас чистата и светлина и да правим добрини. Той с езика учи и уши той ни е дал и каза да пазим тези неща. Че кажи на вярващите да се наведат своите очи и да пазят всичките неща от непознатите хора и всичките да пазват себе си от всичките грехове, че така те ще имат вътрешна чистота, че техните сърца за малки и те лошите неща ще бъдат спазени, защото в началото тези неща действат и тези проблеми идват от тези части на тялото. Вижте как Бог Корана казва да спазим от и как с ясните думи той каза, че вярващите спазват своите очи, уши и селомърдито си и да спазват себе си от нечистота. И така, казвайки за да спазим нашите очи долу, че ако ще пазите така, да не гледате другите жени, и в това означава в арабски език газе басар, че с малките полуотворени очи там да гледаме и да не гледаме цялото нещо, които са позволени неща, там да гледаме. Това означава на арабски език газе басар. И всеки вярващ, добър вярващ, който иска неговото сърце да бъде чисто, не трябва той, като животните, където иска да гледа. Но за него, в неговия живот, че той да се навежда своите очи. И това е добър навик, че така ще той има добър морал. И в светския живот няма да има нищо промяна. И това е ифат и есан, селомърдието. На другото място каза, кажи на вярващите, че да не гледат лошите неща и чуждите жени. И така да затворят своите очи, да не гледат лицата на жените, а да не гледат с отворните очи и да пазят себе си, да не гледат с отворените очи, нито с лошо желание, а не лошо желание. И така ще има вреда на тях. Ако ще гледат така, няма да има чистота и най-накрая ще имат проблеми. И сърцето няма да стане чисто, докато окото не е чисто. Мястото за аска, където един истинския вярващ няма да получава това място. И в този стих пише това учение, че да пазим всичките неща на тялото, откъдето може да влиза грях. И това Бог казва в този стих, че уши, усти и око те са в тези части. Че колко хубаво това учение, че не дава зор но с разум и казва Бог на нас. И читайки този стих, човек може да разбира, че да не гледате с отворените
учи да няма проблем на хората и да няма проблем за мъже и за жени. Това е учението на исляма за мъжете. Че първо те са, които да вървят по добрите пътища. След това има заповед за жените, че вие трябва да спазвате хиджаба си. И в тези държави, където и няма хиджаб, как може да казваме, че няма нужда за хиджаб? Такива няма, които не спазват хиджаба си и приятелство и докарва много грехове. Ние трябва да пазим от тези неща. Това е ясно, че ако жените не могат да плуват с мъжете и така, мъжете също не могат да плуват с жените. Това е забрана не само за жените, това е също за мъжете. Мъжете своите очи, давайки това заповед да наведат своите очи, така има уважение за жените. И всяка си заповед има разум на исляма. И така изчезват греховете от хора в Германия. В предишния миналия събрание разлика между мъже и жени и техни задължения и техните работи, които те имат, и правата за жените. Говорих, една немска жена каза, тя беше там и тя слуша моя реч. Преди мислих, че ислям не дава правата на жените, но слушайки днес вашите думи, аз разбрах, че ислям дава правата на жени и уважение и много дълбоко нещо дава на жените. Затова никакво момиче и жените да не мислят, че те са по-ниски от другите. Учението на исляма е, който ще даде мир на света и ще докарва към Бога. Хората в света ще знае едно време, че няма друг начин, освен това учение. Ако те трябва да ученяват учението на исляма, давайки заповед на мъжете да наведете очите си и да уважавате на жените, тогава той дава заповед на жените, че вие трябва да също наведете своите очи и как трябва да вземете хиджаб. И от кого ще правите хиджаб? Ако така ще правите, ще имате успех. Най-накрая Бог каза, че заболването и селомърдията ще ви даде успех. Ще имате успех в този живот и в следващия живот. ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون کہ مومن عورتوں سے کہہ دے کہ وہ اپنی آنکھیں نیچی رکھا کریں اپنی شرمگاہوں کی Кажи на вярващите жени да се наведат своите очи, да се пазват селомърдието си и да не показва красота на другите, освен който може да показват, трябва да носят хиджаб на своите гърди, да не показват красота си, освен на мъжете си или бащите си, или бащи на своите съпрузи и на децата си, или братия и техните деца и сестрите си, или и на своите
синове и братия или братия, синове на братия и на жени и онези мъже, които работят в дома, или такива служители, които не се нуждаят от секса, или такива деца, които са малки, и да не вървят така, че те да показват това, което жените скрият о вярващите, и се наведете пред Бога си да искате прошка, и така ще имате успех. Учите да се навеждате и с хиджаб ще има уважение, и така спазвате селомърдието си. Учите на мъжете и жените да се наведат в развитите държави. За селомърдието те имат друго нещо. Хората имат отношения момче и момиче, ако те са съгласни, то не казва, че то е прелюбодействие. Ако те не са съгласни, тогава казват, че това не е позволено. Тогава един вярващ трябва да опитва с молитвите и с силите си да дойде при Бога. Онези, които обвиняват учението на исляма, те казват, че давайки хиджаб на жените, заблудването на жените, така не давате права на жените. И така момичета, които са малки, тези неща действат на тях. Ислям с хиджаб не казва да отивате в затвора в дома си. Това не е забрана да има в дома, но трябва да има селомърдие. Обещания Масия алейхиссалату вассалам казва на друго място, че днес хората обвиняват на хиджаба, но тези хора не знаят, че какво означава хиджаба в исляма. То не е затвор. Това е само една забрана, че чуждите мъже и жени да не гледат един на друг. Когато ще има хиджаб, тогава няма да вършат грях. Един справедлив може да казва, където чужди мъже и жени се събират, се разходят, тогава ще вършат грехове. Те не могат да спазват селомърдието си понякога. И гледахме и слушахме, че тези народи, чужди мъже и жени, ако живеят в една къща, те не казват, че това е грех. Те казват, че това е морал. И който докарал исляма, той каза, че да не вършим това нещо, където има да вършим грех. Той така дал заповед, че където има чужд мъж и жена, там трето е дявол. Да мислите тези неща, резултати, които има в Европа, там няма срам. Те живеят като просто лошите жени. Ако искате да пазвате себе си, ако няма да спазвате себе си и да мислите, че те са добри хора, то трябва да помнете, че наистина ще има вреда на това. Колко е чисто учението на исляма, който на мъже и жени и спазва на двама и не дава отрова на живота на човека, заради който има гледаме, че има няколко хубави жени и прекарват лошия живот. И така за хиджаба как да има, той каза, че вярващите жени трябва да знаят, Бог казва,
че те трябва да наведат своите очи, да не гледат чуждите мъже и да пазват своите уши също и да не слушат техните и да пазват селомърдието си, да не показват красотата си на чуждите мъже и така да вземат на главата си и чашафа си, че да скрият също гърдите си и уши и глава и това е в чашфа и като танцуват жените, така да не вървят. Те са заповедите и така ще пазите чистота си. Тук искам да изяснявам, че някои жени дават въпрос, че ние правихме, ако ще вземем хиджаб, тогава нашия мейкъп няма да стане добър. Как? Защо да забравяме? И ако няма да има мейкъп, тогава, че може би лицето и устните могат да не скриете. Ако ще правите мейкъп, тогава трябва да скриете. Те трябва да помнят, че вървейки по учението на Бога, че да спазвате религията си или ще покажете красота на света. Да показвате красота, там близките роднини, сестри, баща и децата им, там няма хиджаб. Ако ще има мейкъп, там може да правите. Освен това не. Бог обясни всички неща в Корана. И каза, че тези роднини и това красота, което може да излиза автоматично и че колко е нисък или висок или лицето, това не означава, че пред тях в дома и тънките джинови и блауз да вървете пред тях или да гола носия има. Това също е хиджаб с такива роднини. Едно нещо искам да казвам на жените на мисионите. Те трябва да дадат внимание за носия си. Хората вземат, гледат техния пример. И жената на един мисионер също е мисионерка. И те трябва да дават добър пример на другите. Нека Бог да прави, че нашите мъже и жени да спазват селомърдите си и за заповедите на Исляма и ние всичките да вървим по учението на Исляма. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر